Батутът дава чувството за загуба на гравитацията. Това е нещо, което всеки би се радвал да изпита. Няма как усмивката да не се появи по лицето на скачащият на батут. Това е адски забавно нещо. Освен, че е забавно и сред най-приятните уреди за усваване, тъй като не е монотонен, събужда мозъка, изхвърляйки тялото на непривични височини, натоварва всички мускулни групи и то правилно и не претоварва дихателните пътища. За разлика от тичането по твърда повърхност, батута не натоварва коленете и глезените. Изключително важно за този уред е, че той може да се използва от малки и от големи, от спортисти, от аматьори, дори от бедета за лазане, които много се забавляват на тази подвижна повърхност. Батутът позволява и доста игри, като например прескачане на въже, което се държи от двама души или е завързано за страничната предпазна мрежа. Игра на топка и така нататък. Видяхте няколко предни и задни селта от мен. Аз обаче не съм професионалист. Това, което виждате, е постигнал с около 20 тренировки. На четвъртата направих задно салто, на 10-та предно. Някои са успяли на този батут да направят предно салто от първата тренировка или от втората тренировка. Други не са се престрашили въобще да почнат да тренират подобно нещо. Батута е много полезен за връщането на рефлексите след травма на крак. Аз, например, имам операция на коляното след падане на ски и дълго време мисля с кой крак да сляза от колата, да сляза от леглото и така нататък, докато батутът не върна рефлексите и двата крака вече работят по абсолютно еднакъв начин и дори като се замисля не се сещам кой е оперирания крак. Батута натоварва доста силно мускулатурата и след 2, 3, 4 минути на скокове тялото има нужда от 5-6 минути почивка. Като особено приятното е, че може да си излегнеш на батута и да наблюдаваш облаците как се движат. Поради тази причина съоръжението е подходящо за изпълнение няколко души. Не едновременно, ако правят сложни акробатични изпълнения. Предетата могат да са до 4. Наведнъж стига да не са прекалено агресивни. Докато един възрастен си почива, друг възрастен може да скача, съответно може да се шегуват един с друг или просто да се почиват на столчетата, които са зад камерата.